Благодаря на всички, че сте отново тук. Това е поредицата Тъмната страна на хип-хопа. Аз съм Димака и заедно навлизаме във втория епизод, в който ще разгледаме някои от детайлите около смъртта на Take Off от групата Migos. За тези от вас, които не знаят, той спокойно може да бъде наречен създателя на групата. Именно той е причината неговия братовчет Offset и чичо му Quavo да се забъркат с рапирането и рап музиката като цяло. Кършник Хари Бол или просто Take Off е роден на 18 юни 1994 година в Лоренсвил, Джорджия, едно от предградията на Атланта. Още в 7-ми клас той започва да прави битове и да надъхват другите двама да направят триото Migos. После напуска гимназията, за да преследва, разбира се, своята мечта – музиката, и получава подкрепата от Quavo и Offset, като най-малко тримата и групата Migos е факт. Те са отгледани и възпитани и тримата именно от майката на Take Off, за която може би сте чували в бек вокалите на всяка една от техните песни. Мама! Те са на път да създадат най-успешната рап група за последното десетилетие, а може би и повече. Рапират по скейт площадки, училищни концерти, правят един микстейп и веднага са забелязани от живата легенда Gucci Mane, който после обаче влиза в затвора, но пък вече ги е запознал с менеджерите на едни от най-големите трап изпълнители от Атланта, лейбъла Quality Control QC, които поемат менеджмента им и веднага първите им впечатления са, че тия момчета могат да бъдат новите Bone Thugs. Не само заради рапирането, то наподобява малко на рапирането на Bone Thugs, но си е изцяло изпипан Migos стил, както знаете всички започнаха след това да ги имитират и да рапират по този начин. Накратко, хита Versace, Bad and Bougie, албумите Culture и Migos убиват пазара и всички фенове на хип-хопа по света разбират кои са Migos. Както при всяка група обаче и при тях има различия и недоразбирателства, въпреки че са кръвни роднини и са долу-горе на една възраст и би трябвало да се разбират. Групата се разпада след като Offset се отделя и Take Off и неговия чичо Quavo, който по-скоро той описва като брат, повече остават заедно, за да издадат новия си албум Only Built for Infinity Links и да продължат като дуото Unk and Few. Албум, който за жалост ще е последния проект, по който Take Off ще работи и с който ще блесне музикално, обаче най-много до сега. Всичко ни води до гадната вечер на Хелоуин и ранните часове на 1 ноември 2022 в Хюстън, където Quavo и Take Off са от няколко дни, ако не се лъжа, за да промотират там новия си албум и песента с видеото Меси, като дуо. Нали? Те ще ходят на парти на J Prince Jr. При това и баскетболен матч, мисля, че беше включен в програмата им. J Prince Jr. разглезения син на смятания за подземен бос и кръстник, основател на легендарния лейбъл Rap-A-Lot, J Prince от Хюстън. Може да говорим много за този човек, аз лично мен не ма кефи. Въобще не ма кефи. Както и да е. Никога не ма е кефил. Джуниор си има някаква негова лигавня, която нарича Mob Ties. То звучи много мафиотски, той си играе на лейбълче с някакви копия на известни рапъри и си ползват тяхния там закон на улицата за чекина. Това е, ако идваш примерно в Хюстън, трябва да се отбележиш, за да е наред всичко. Нещо, което е прието да правиш там в щатите според генг културата, като ходиш в чужди градове и опасни квартали, звъниш на местните гангстери, които познаваш и се чекваш, за да си добре. Затова говореше и Wack 100 в предния епизод за Pop Smoke. Той каза, че Pop Smoke не се е чекнал, въпреки това той ги е предупредил да го изместят в хотела, но те не са го направили. Все пак това е LA, града на бандите и така нататък. Да се върнем сега обаче в Хюстън. Идва деня на партито. Take и Quay са чекнали както трябва и са заедно с Migo Benz. Много верен техен човек, 100% сте го чували, ако сте фенове по-така задълбочени на групата Migos, и с още няколко там техни хора. Те минават през известния бижутер Джони Денг, за да си почистят бижутата и да си вземат някакви нови неща, както правят абсолютно всички, които минават през Хюстън. Джони Денг е един китаец с златни зъби, големи ланци, много луд, всички ходят при него. След това обикалят с J Prince Jr. и брат му
Jazz, JR, Jazz Принц. Той е по-мирния, по-тихия брат. И техните така наречени войници, които им служат вярно. Те са Mob Ties. Най-вероятно са на заплата. Плана е да ходят на баскетболния матч и след това към партито. Има няколко сторита и примерно Quavo и Takeoff се тагват от добре познатия опасен квартал на Хюстън, Fifth Ward, петото предградие. На едно от сторитата се вижда много ясно Quavo на предната седалка с пистолет до него, а отзади е Миго Бенц. И някакъв, който снима, казва тук правим a little bit of straightening, което е препратка към една от последните им песни на Мигос. Отзаре, както казах, Миго Бенц неотлъчно до авера си, докато Takeoff е някъде отвънка, явно той е снимане как павка и може би се движи в друга кола с другите. Набързо, партито приключва и започват залаганията. Също нещо нормално за тамошните партита, игри на зарчета и хазарт, които са обичайни за тамошните събирания и за автор партитата. Тук вече фактите са ясни и се знае кой, какво, кога, и за мен най-точните показания пред полицията има именно героя на вечерта. Отчасти, само на едно място ги е излагал тънко, но после се е наложило да си каже. Показанията на Миго Бенц. Много близък авер на Quavo, пак повтарям, който за съжаление не е могъл да спаси Takeoff, обаче пък спася Quavo. Сега ще ви разкажа как. Изглежда, че той и още един индивид са произвели изстрели във въпросната вечер. И, казвам показания, вече чухте показания, за да може той да използва в съда това, че го е направил при самозащита, което е законно в щатите, той трябва да съдейства и да разкаже всичко както е станало. В показанията си той описва точно какво се случва по време, преди и по време на престрелката, а записите от камерите завършват доклада на полицията в Хюстън, които разкриват и цялото престъпление. Слушайте сега малко, какво става? Още по време на играта на зарчета, срещу Quavo и цялата Миго банда стоят няколко грозни индивида. Един хърбав, един дебел и един малко по-дебел. Те уж са част от войниците на Джей Принц. Там с тях има и много други грозни индивиди. Даже едно момиче, което, тя така го представя, което си пише с Takeoff, казва: притеснявам се за вас, докато Takeoff, той седи отзаде и чака Quavo да си свършат залаганията и да тръгват. И това момиче му пише: притеснявам се, те си имат пистолети, дали всичко ще е наред. Takeoff казва: спокойно, тук сме с тях. Те спорят, това е мъжка работа, игра на зарчета, хазарт, бла-бла, всичко ще е наред. Си тръгвам си с тебе. Както казах, всички останали индивиди са с Джей Принц Джуниор. Те са гости на неговото парти. Той е организатора, той е шефа, той е Mob Ties, the boss, сещаш. Единия от тези копеленца е Лил Кем, Камерън Джошуа. Някакъв друг там и някакъв неизвестен диджей Патрик Кларк. Долния Шанаджия, ще му викам на него. Ще разберете защо. С изключителна омраза и презрение те гледат към Quavo. Обсъждат го на висок глас. Изглежда, че те печелят пари, той губи, дразнят го, закачат се. Гледат да го провокират по някакъв начин. Дразненето им е видимо насочено точно към него и има причина защо това да е така. Казвам един факт тук, вкарвам го тънко. Седмица преди този случай, на същото място, с живота си, се прощава известен бижутер от Чикаго, Дюк да Джулър. Потърсете го, вижте, намерете случая, ще видите какво се е случило. Убит е, пак там някъде, и ограбен. След игра на зарчета има снимки с същите тия хора. Друг интересен факт, особено за Лил Кем, Камерън Джошуа, е, че много бързо след убийство на Takeoff се намират негови туитове от преди години, как открито той псува Мигос и казва, че ако хване някой да слуша Мигос в квартала, ще го гръмни директно. И това не е един пост, това са много и са продължителни. Тук разбираме, че той е виден Мигос хейтър. Според мен вече има и план да ги ограби, докато са на негова територия и той неговите уж ги превъзхождат. А реално, те са там, за да ги пазят. Перфектната предпоставка. Изнервят ги, правят изкуствен спор да има и валят пътлаците и ги убират.
Като говорим за патлаци, единствените хора допуснати с оръжие на партито са те, хората на Джей Принс Джуниор и нашия човек Миго Бенц, който е с Тейков и с Куейво. Обидите и дисреспекта към Куейво обаче стават много и на него му писва най-вероятно и се ориентира да си ходи. Въпросът е обаче, че с него и неговите хора, наред с Миго Бенц и Тейков, мястото напускат още 34-40 човека, казват, че може и да са 50. И се спират в коридора, където вече Куейво и другите са заклещени и започва уж разгорещен спор с въпросните хора на Джей Принс Джуниор с вече извадени пистолети. Забележете, има клипчета. Лил Кем с жълтия анорак се вижда как се стои с пистолета надолу. Куейво изрично казва, че това е много неуважително към него и ще се ходи преди някой да е пострадал. В този момент Миго Бенц също вади своя пистолет и го държи готов долу, както другите, нали? Когато Куейво изрича тая реплика, от устата най-вероятно на Лил Кем казват, че излизат думи, които може би звучат нещо като сега ще изпразниш джобовете или скача от джобовете, т.е. вече почват, виждат, че нали, не могат да ги задържат повече на място и си почва обира на харабията, да им вземат всички бижута и който има там. В този момент Миго Бенц изпуква най-вероятно и нокаутира един от тримата, най-дебелия, предполагам. Избутва и удря също Лил Кем и стрелбата започва. Лил Кем след удара успява да се хване за Тейков, затова всички си мислеха от началото, че Лил Кем го е застрелял докато го е държал, защото той е бил с изваден пистолет, държал го е долу и почвал патакламата и всички си мислеха, че той го е застрелял в тила и е избягал към боулинг залата. В този момент обаче какво става и какво се вижда на камерите? Мръсния Шана Джия, костенурката грозна, долна, диджея без едно парти, Патрик, диджей Пат, оликофрена ти мръсен, се отдалечава и стреля към тълпата. Вероятно насляпо, не го знам как е стрелял. Като оцелва една жена, един мъж и 3 пъти Тейков. Един от които е фатален в областта на главата, за жалост. Тейков се строполясва на земята и си умира на място. Без да участва в спора, без да е направил нищо на никой, просто е бил там. Това се вижда и на камерите, това разказва и Миго Бенц. Той разказва, че взима Uber, според показанията се отива на летището и си хваща самолета за Атланта. Това, което не признава веднага, е, че Uber не го кара директно до летището, ами до негов познат, където той си скрива пистолета в една саксия и след това неговият човек го хвърля до летището. Впоследствие обаче, за да вземе стрелба при самозащита, той си признава, казва абсолютно всичко пред властите, които наистина разбират според реакторията, че той въобще не е стрелял в посока на Тейков, въобще не е стрелял в посока на ранената жена, на ранения мъж, той е стрелял в посока на Лил Кем, главната опасност, който е бил с изваден пистолет и който е бил най-близо до Тейков и до Куейво, който най-вероятно е искал да им дръпне някой от ланците. Убиеца, този гений на хюстънския генгста контингент. Слушайте, какво прави? Отива в бара от среща, The House of Blues. Взима бутилка вино и се връща да види какво е сътворил, стреляйки в тълпата. Вижда кой е станал, насира се и оставя бутилката си от вино, не съм сигурен къде, или там до асансьора някъде, в коридора, където е станала стрелбата, или обратно в бара. Обаче е факт, че оставя бутилката с ДНК-то си, той е пил, вижда се на камери и полицията, я вземат. Хванат е първи Лил Кем, който продължава да пуска някакви смешни туитове, невъзможното, направих го, The Impossible, много генгста си, олигофрен мръсен. Фанат е, нарушил е условната си присъда, снимане с оръжие и адвоката му в едно интервю тънко подсказва, че той е готов да пей и си изпява всичко, каквото знае, каквото може, за да продължи разследването. В началото, както казах, всички мислиха, че той е убиеца. В крайна сметка, Патрик Кларк, DJ Пат, е обявен за убиеца
за ловене с подготвен паспорт, кеш пара и билети за Мексико. Той казва, че щял да ходи на почивка, бил се букнал много преди това, нямал да бяга, да, добре, Толкова е убеден той мършляк, че не е виновен за убийство на Тейков и раняването на още двама цивилни, че чак си наел частен детектив, за да докаже, че не е той убиеца. Мръсен идиот, ти лута си. За мен лично този спор въобще не е случайен. Целта на напрежението и създаването на напрежението като цяло е било всичко да се превърне в обир, както са направили с бижутера от Чикаго преди седмица. Този път обаче има много свидетели, много камери и отнема около месец всичко да се разнищи. Приятелчета, ако говорим за нелепо, това е топа на нелепото. От друга страна е до някъде и планирано, според мене. Това е лично мое мнение. То не е точно като убийство, като обир, но си е станало убийство. Не съм срещнал някъде информация дали полицията го разследва, полицията в Хюстън го разследва като точно като това, ама там сигурно вече пипалата на Джей Принц действат. Има много странни факти около цялата връзка на Джей Принц и синовете му, около този опит за обир, превърнал се в убийство. Кашата е много голяма и истината 100% никога няма да излезе. Джей Принц е много богат, държи 100% политици, съдии, полицията в Хюстън, така че забравете. Само който е бил там, само те си знаят какво е станало. Само Тейков, Миго Бенц и от другата страна, страната на Джей Принц и синовете му, те знаят за какво става въпрос. Едно лицемерие летеше из пространството. То все още лети, виждам ги как примерно Джаз Принц лайква постовете на Куейво. Странно е, много е странно. Положението е много странно. Въпросът е там, че вижте, това са примитивни същества без капка морал. Не всички от тях, но някои, тия, които са останали там из кварталите. И въобще не им пука как ще завърши всичко. Те не мислят кой отсреща, дали е известен, обикновен, добър, лош човек, може ли да се защити, не може ли. Те са гладни кучета с мозък развит, колкото на говорещ папагал. И това някой да намери смъртта си там е нещо обичайно. Дори и да са те. Те въобще не оценяват живота. Живота там струва колкото в играта на GTA. Жалкото е, че онзи ден и онази нощ това се случва точно на най-смирения, най-готиния човек. Сърцето и душата на групата Мигос. Създателя на групата Мигос. Причината да имаме този, деца вика, нов стил в рапа. Най-забавния, най-точния. Най-интересното нещо, което чух, от всички, беше от 21 Savage. Той каза, ако видя Тейков да спори с някой, моментално знам, че този някой греши. Толкова добър е бил Тейков. Толкова смирен и добър човек. Почуй в мир, Тейков. Никога няма да има друг като теб. Аз бях Дим Чоу. Това беше тъмната страна на хип-хопа. Благодаря ви, че бяхте с мен отново. Абонирайте се за канала и всичко ще бъде наред.